Здравейте хора! Аз съм Емо. И както виждате, съм на трета арена пак. Вчера паднах на втора, с трета, пак се катих от втора на трета. И сега имаме чест за отваряне. Крал честът. Оле си много карта. И така, няма нови карти. Така че ще опитам да отворя този чест за реванш, където отворих без да исках Хуайн честа, който го спечелих на втория клип от вчера. Така че ето. Но вече се пак. От Хуайн честа ми се падна балонът, както виждате. И на негово място сложих Гоблин Дуела. Така, сега нека да започнем да играем. И сега ще видим осма арена. Добре. Имаме скелетна армия, големият скелет и вещицата. Аре, големият скелет с малко подкрепление. Един принц тук да играем. Така. Сега само ще намаля, защото е много шумно. Вулкава ще свърши малко работа. Ако той пусне, ако има Бейби Дракон или нещо. Точно пусна това. Добре, че го пусна. Сега сега ще видите как работя с балона за него. Аз трябва да спестявам време и да опитвам и за да гледам кога пуска голяма армия, защото добре, това балонът го пускам тук, с това, с Барберия и сега взехме две кули, точно. Така, сега тук взимам, слагам принца за тук, тая работа, тук да вземе кулата, ако може. Надявам се да не ви надувам главите, но се надявам да спечеля. Пред публика понякога не ми върви никога. Пред публика, като ме гледате как играя Clash Royale, никога не ми върви. И така че, точно пусна това вещица. Награве. Сега как това. Аз пак, къде го пуснах без да исках. Може да вземе кулата, но без да исках. Случва се без да искам. Тук не гледах. Последните няколко секунди печелиме. Който се е молил, пак обещавам, ще има за него допълнителен клип. Който се е абонирал за мен, ще има допълнителен клип, който на всяко едно абониране, където ще качвам клиповете на Clash Royale. Имам после, след няколко минутки, ще пусна и на футбол. Ако искате за футбол, оставете един лайк и
Още от сега ви предупреждавам. Направете, отбележете абониране за мен и каналът ми. Моля. Така. Уй, той ли има балон сигурно? Обака. Пускам балонче и един принцук. Така, тук Бейби Дракон, по-точно Бейби Драгън. Едни Барбериан. Не, Зенко. Не сме направили дори дек. Вече сме му. Сега ще пусна едно такова. Сега сигурно ще загубим. Това докъде стреля, бе? Това докъде стреля? Сигурно на 100 метра. Все едно. Ей, какво си мислиш? Че и аз нямам. Кто си мисли, че и аз нямам? Това сигурно. Да го бият преди да удари. Да, убиха го преди да удари 2 пъти. Дай постигна къде. Така, най-добре. Барбериан едни. Един и такива. Едно уръдие. Една вулкавичка. Уй, той ли има? И аз си го пусна некак. Да отива. Аз нямам вулкава да разчисти. Good game. Предавам се, защото не мога. Знаех си, че няма да успея да победиме The Kind. И така, че затова се предадох. Извинете, че се предадох, но няма никакво да пускам. Слаби карти по въздух. Нямам как да... И като изиграя една игра сам, мисля това да е за този клип. Така, че сега почвам. Така да ми се напълни всичко. Принц, балон. И двамата с 5 елексира. С 5 елексира от тук долу, ако виждате. Където е ракетата долу, най-долу в тясно. Това беше лесна игра. Така че и си спечелих 33 куп. Той мисля, че не ми е направил дек. Така че това мисля да е за този клип. Оставете един лайк нагоре. Абонирайте се за моя клип. За моя канал и мен. И след малко ще кача след 1-2 часа май, най-много. Ще кача на футбол. Така че, чао!
Гледайте ни следващия път.